Здравейте, приятели! Как сте? Днес съм ви приготвила ето тази супер хай-тек маша за коса. По принцип, като я гледате така, едва ли прилича на маша за коса, но мога да ви гарантирам, че аз още не съм я пробвала. Това съм го запазила специално за вас, за да я тествам в видеото. Не съм я пробвала предварително, нямам впечатления. Супер любопитно ми е как работи. Пробвала съм до сега такива маши за коси, но тази е някакси доста по-различна. Дизайна на тази маша за коса е супер необичайен, прилича на някакъв извънземен уред. Харесва ми много цветовете, които са избрали. Тъмно-сиво и розово. На външен вид е уникална. Също така трябваше ми малко време преди видеото да се науча как да работя с нея, защото се чувствах все едно сядам пред някаква техника, която не съм виждала до сега. И специално четох инструкциите за употреба, за да видя как се наглася температура, време за което ти върти косата и така нататък. И ето я, от тук се включва. Като чуете този сигнал, значи е включена. Това копче е меню, а с това копче се нагласят посока на въртене, температура и време, за което да задържи кичура коса и да го накъдри. Ето с това копче навърта косата. Аз предлагам директно да я ползваме. Да! Какво пропуснах да кажа? Знаете ли какво е най-хубавото на тези маша за коса? Няма кабел, т.е. зарежда се, 3 часа е времето за зареждане и я ползвате така, което е супер, защото едно от най-неприятните неща е мотаенето на кабел, така че можете да си я въртите както искате, където искате и няма кабел, който да ви се оплита в ръцете. Аз съм супер нетърпелива да я пробвам. Изваждам още няколко неща, които има в кутията и това са гребенче, 2 шнорички за коса, кълъвче, което не ни трябва в момента. Нека да я тестваме и да видим дали всъщност работи толкова добре, колкото и изглежда. Аз няма да си кадря косата супер старателно, защото е къса и общо взето плюса на това да имаш по-къса коса и че ти отнема супер малко време за подготовка. Така, в момента машата е загряла на 150 градуса. Аз искам да я пусна на 180. Така. И върти на дясната страна. Така, 180 градуса и държи за 12 секунди. Сега аз не искам да е на 12 секунди. Искам да е на 8. И е готова. Мисля, че минаха 8 секунди. Очаквах да даде някакъв сигнал и да покаже, че е готово, но явно не дава сигнал, когато минат 8 секунди. Първите 3 кичура са готови, понеже нямам много търпение да си разделям косата на супер ситни кичури, така че хванах малко по-широки. Както виждате, техниката, с която се получават нещата са, ето така слагате кичура ето тук на този отвор, взима ви го ето това нещо отвътре, което се върти и ви навива косата и когато вече навита цялата коса, пускате бутона. Аз не исках цялата ми коса да е супер къдрава и супер обемна, така че просто от средата, дори по-към края на кичура, ето така направих. И сега чакаме 8 секунди. Единственото, което не ми харесва на тези маши за коси е, че би било хубаво да дават някакъв сигнал, когато минат 8 секунди. Искам да кажа, че малко ме срам от това, колко съм глупава на моменти. Но защо не изпилка? Защото по принцип пилка, но трябва да разбереш как се използва първо. И всъщност малко ви излъгах и тя се ползва ето така. Слагаш кичура коса, натискаш, задържаш, докато спре да навива.
Пускаш копчето. Толкова елементарно. Кой да се сети? Добре, сега разбирам също защо първите няколко кичура не се получиха с толкова стегнати кадрици, както другите. Това, което е приоритет за мен, когато си правя прически или когато си избирам уред за коса, може би съм го казала много пъти, но приоритетът ми е уреда да върши работа не само добре, а и да върши работа бързо. Защото не съм от тези хора, които обичат да си правят прическа по половин час преди да излязат. Така че е голям плюс за мен. Първо, че ми отнема по-малко време, защото съм с къса коса. Но също и като се има предвид, че тази маша за коса има настройка само за 8 секунди, можете да хванете по-голям кичур коса, е голям плюс, защото ще ви отнеме много по-малко време. Сега искам да сменя посоката, защото искам да си направя косата и от другата страна. Правя го да се върти наляво. И ми остава още съвсем малко преди да приключа. Последно ще повторя от другата страна, защото тук се получи много кадърво, а тук не се получи толкова. Така че само ето този кичур най-горния. Какво ще кажете? Аз мисля, че много ми харесва резултата. Надявам се да ви е харесал този уред. На мен също ми харесва. Върши страхотна работа. Очаквах след като е на батерия да работи малко по-слабо, но няма такова нещо. Работи супер. Като заключение мога да кажа, че е страхотно да си имаш такава маша. Не само за да се оправиш сутрин преди работа или преди излизане, а също и когато ходиш някъде да си я носиш с теб, защото е доста компактна и също така работи на батерия. Искам да ви кажа нещо. Една тайна. Тази маша е не само маша за коса, не само за кадрене. Едновременно и пауърбанк. Не знам дали това е така, шегувам се. Ето тук, понеже има два изхода. Единия е голям USB, другия е мини USB. На този изход пише input, а на другия пише output. Така, но зарежда се, аз я заредих ето тук от този изход. Зарежда се за 3 часа и разбира се, за да я предпазите да не се надраска тази красива маша за коса, изключвате я, прибирате си я в кълъвчето и също така една бонус функция, може би както на повечето уреди, ако случайно забравите да я изключите, да знаете автоматично се изключва след 10 минути, така че не се притеснявайте. Хора, благодаря ви, че гледахте това видео до край. Беше ми много приятно да си побъбрим. Ще се видим в следващото видео. А ако ви е харесал този продукт, оставям ви линка в описанието. Ще се видим скоро. Чао!